Истинският лукс не се намира, той се създава, но не говоря за ягуара. Тук има нещо друго. Сгъваема сауна. Тя тежи само 13 кг. Сглобява се само за 40 секунди. И с нея наистина мога да усетя лукса в моя дом. За разлика от всяка друга сауна, нашата има платка с излъчване на инфраред към ключовите точки на ходилата, които касаят всички органи. Също така, искам да кажа, че в стените на сауната има нефритени и турмалинови камъни. През тяхното излъчване чрез инфрареда се убиват стафилококи, бактерии, изваждат се тежките метали от тялото, има програма за отслабване и всъщност даже мога да се играя на телефона. Дори щади прическата и грима на дамите. А ако желаете да се докоснете до този лукс и да се възползвате от безплатна демонстрация, позвънете на този телефон.